Така, Чичо Сом ще вади Сом. Я да видим. Тръгна ли клипа? Айде, Соме. Ама фани го и с ръката. Така, сега. Чичо Сом съм го довел на опреснителни курсове. Ето го, я да му видим физиономията, засмей се, малко стойка на културист. Така, стойка на културист. Така, айде на здраве, пинеш Чичо Сом. Ето го Сом да си седи и си чака Чичо Сом да си пине биричка. Я да го видим хубаво, Сомчето 15 на кила ми се вижда. И сега Чичо Сом ще покаже вадене с ръка. Ето, наблюдайте внимателно. Чичо Сом. Леко само лъпчета да не ми отиде. Няма. Така, пресни го лекичко, прави го нежно. Нежно, по-нежно. Погали го сега, погали го Чичо. О, мамино, бе. Ето го Чичо Сом какво. Охо! Я Чичо Сом как си клъцка. Ето. Чакай да видим само кой е по-красив. Соме, той е малко по-красив от теб. Верно ли бе? Да. Чичо Сом на опреснителен курс. Айде готово. Чакай Соме, чакай да го вържем. Добре. Стой.